Здравейте, уважаеми зрители на Поглед ТВ. Сега продължаваме нашия разговор с доцент Бойко Маринков. Господин Маринков, вие бяхте един от участниците в една конференция в Брюксел, проведена, нали, нека да покажем плаката, бежанската криза в Европейския съюз, гласовете от Балканите. Въпросът е, нека да започнем малко обаче по-далече, преди да, така, да тръгнем да обобщаваме какво точно сте казал на тази конференция. По телевизиите в момента наблюдаваме ни почти апокалиптични картини на гръцко-македонската граница. Бежанци разбиват оградата, която македонските власти издигнаха. Македонските власти отчаяно се опитват да ги спрат. Как така изведнъж дойде отново този пик и как така изведнъж остана незабелязан? Господин Симов, термина изведнъж винаги ме е притеснявал. Да, да. Има защо? Като скромен български учен се запитах, добре, колко души са подали молби за търсене на убежище в Европа? И колко? За това се оказва, че има статистика. И стигнахте ли? И каква цифрата? Стигнах. Значи цифрата е 1 256 380 души. От кога е тази цифра? От 1 януари 15-та до 31 декември 11-та година. Стряскаща цифра. 1 256 000. От тези 1 256 000, за ваша изненада, 363 000, т.е. под 25%, са сирийци. Изненаден съм. Абсолютно. Очаквах процента да е поне 80. Така. Значи, приемете, че самата война ражда около 25-30%. Приемете горните прагове, нали? Да. 30%, тъй като имате и незаконна емиграция, най-вероятно и там трябва да прибавим. Откъде са другите бежанци? Така, отиваме към следващата цифра. И за ваша изненада, 178 000 са афганистанци. Страна с демократично управление, вие се шегувате. И стабилно управление, президентско. Севроатлантически ценности. Така. Следващата цифра са Ирак, където имаме традиционно управление, никой разпределено. Не напуска. Да. 121 500 души са подали молби. Да, да. Говорим така, за регистрация. Което, 61 000 са подали молби за косовари. Те влизат в бежанската вълна, така ли? Да. Те интересно. Са подали молба. Интересно. Говорите ми се за такива страни с демокрация, с подзападно наблюдение. Как така става? Сега, всичко това, макар и с леко такъв оперетен тон, да, ние да го казваме, за да кажем следващото, което искаме да кажем с вас, е то, че бежанската криза се зараждаше, тя имаше един взрив и ние, като така традиционни европейци, решихме, че този взрив ще бъде само в 2015 година. Точно така. А до кога ще продължава този взрив? Виждам вашата цифра. Моята цифра показва 2040 година. До 2040 година Европа обречена да бъде... бежанската вълна да продължи до тогава. Европа ще бъде обект на бежанска вълна по една очевидна и ясна причина. Изпреварихте въпроса ми. Когато неравенството е отворило толкова широко, нали, горната си и долна граница, то неминуемо, то ще породи съответните процеси. В този случай това са бежанска вълна. Няма друг вариант. Няма накъде да се насочи това неравенство. Няма накъде да влезе в битка. А сега ли е пика на бежанската вълна? Или... Сега се е появил първообраз. Сега се е появил повода. Сирийската криза е повода. Тя ражда една трета, айде, не, аз пак ви казах, 25%, но айде, приемете, че е една трета. Една трета от бежанците са сирийска криза. Да, действително. Значи от 22 милиона сирийци, 6 милиона са вътрешни емигранти и 4 милиона са външни емигранти. Да, знам цифрите. Добре, и тогава смисъл иска да кажа, че сега виждаме само зараждането на вълната, тя ще става по-голяма и през следващата да, година. Да, убеден съм. Убеден съм в това и ако ние говорим сериозно, ние трябва да се подготвяме към това, че мястото, където
има работа, по-висок стандарт, по-високи стандарти на обучение. Това очевидно е Европа. И не може прилежаща територия, която се е разграничила от нея с огромни дължини, нали? Това, което е близки изток в момента, нали? Да не изпитва тези тежнения за миграция. Виждам, че вашата лекция или там презентация носи под заглавие Балканите в миграционното торнадо. Така, преди да продължим с данните, които сте изнесли, България защитена ли от това торнадо, според вас? Така, учението, което наблюдавахме граница 2016-та, предизвика ли у вас оптимизъм, че ние знаем какво да направим? Значи, аз съм виждал и по-силни оперети. Нали? Тази оперета аз съм я виждал. Нали? Тя е за вътрешна консумация. Тя трябва да покаже на местния зрител, че силно е заангажирана властта с нейната сигурност, че тук сме извадили 300-400 момчета с едни щитове, и България е защитена. Това е консумация, вътрешна консумация. Двата хеликоптера ни пазят най-добре, пазат от всички, най-добре, всички опасности и трите джипа. Това означава да не съзнаваш цялата проекция на това, което идва срещу теб. Виждате ли, не случайно бяха всички тези декларации. България няма да бъде засегната, тъй като тя не е интересна, тя не е място, където, нали, бежанският поток може да уседне, примерно. Нали? Точно така, постоянно. Вие не се безпокойте, нали? Те просто ще минат, така, бързо ще минат. Нали? Тоест, вие казвате, че това не трябва да успокоява хората. Тоест, това няма как да е вярно, така ли? Ма то се оказа точно така. След като мене ме убеждаваха десетки и десетки мои така, колеги, че Германия е безкраен донор място, където може да приеме бежанци. Ако може безкрайно да приема, значи действително България няма проблеми. Нали? Да. Тя просто минава. Един път минава. Но очевидно е, че не е точно този е процесът. Появи се някаква новина, че германците заговориха как беше за спиране на балканския път за влизане в Германия. Какво ще речи? Какво ще означава това? Това означава ли, че бежанците ще трябва да останат на Балканите? Аз си нося и едни други данни. Например, колко молби са подадени за временно пребиваване или убежище в Германия. От тези 1 250 000, 441 880 са подадени за Германия. Тоест по-малко от половината. И имете 45%, за да сте точни. Тоест, този процент няма да намалява. Идеята е следната. Значи, в следващите няколко години, 3 до 5 години, бежанският поток ще бъде в размер на около 1 200 000 300 000. Какво казва в момента гръцката статистика? Тя казва, 2000 души на ден влизат в островите. Умножете по 30, за да получите цифрите. Добре, обаче тази бежанска вълна, освен всички останали проблеми, не предизвиква ли и хронична политическа нестабилност през страните, които минават? Това е втория проблем, който ние поставихме в тази презентация, и това е, че бежанската вълна ражда първо вътрешна нестабилност. Значи, вие се концентрирате само в тая посока. Значи, бежанският проблем става основният проблем на вътрешно-политическия диспут, който не е верно. Да, точно така е. Извинявай. Второ, той засмуква определени части от обществото и го хвърля в бежанската криза. Хората, които може би се питали пък, дали пък да не отидат до Германия, нали? В един период казват, ами те тръгнаха, защо аз се още тук, нали? Точно така те. Значи, не казвам, че това е характерно за България, но казвам, че е характерно за Албания. Пак подчертавам, или Косово. Нали? Имаме съвършено точни данни, те са на германското вътрешно министерство, имам предвид на германската полиция. Нали? Тя казва, престъпленията в Германия 13% са извършени от косовари и 12% от албанци. Ама те щом са извършени, значи тези хора са там. Не са на друго място. Така че, пак казвам, това създава допълнително напрежение в самите балкански общества. Които ги изкарват едва ли не расистски, защото са подложени. Не е верно това. Значи, първо, балкански общества не са расистски, тъй като и известно, че те общо живеят в едни
етнически многообразни общества. Не? Те са свикнали с етническото разнообразие. Вие не можете да привнесете напрежение, ако не искате да го внесете. Ако не го наложите, нали, да, на обществото. Да. И то трябва да е съзнателно, то трябва да е с много мощни средства. В същото време обаче не виждам някакъв стимул това да бъде, как да ви кажа, провокирано. Значи, да провокираш балканска емиграция в момента към Европа, ми е сложно да си представя. Да. Значи, общо ето Европейския съюз в момента има идеята да замрази отношения, да замрази конфликти. Дори там, където те са сериозни. Нали? Ще ви дам примера. Македония, Сърбия, нали? Дори в България, ако искате. Да, нали? Всяки опити на всяки такива мушмороци да правят етнически партии, да провокират етнически сблъсък, просто им предлагам да ги отложат поне за 2-3 години. Нали? Няма да получат финансиране. Гарантирам. Но другия проблем е много важен. Наслагването на отношения, наслагването на напрежение, наслагването в продължение на 2-3 години на определени постулати е много устойчиво. Значи, то се просмуква в обществото. Обществото почва да го възприема като казус, разбирате, като нещо, което едва ли не един път завинаги дадено. Вземете бежанската криза. Да. Бежанската криза в България се приема като и като опасност, и като, как да ви кажа, като нещо, което може да си обсъждаме в къщи. Нали? Нито е част от нашето ежедневие с вас, нито е нещо, което трябва да забравим. И сега българско общество се чуди сега. Като водиме тези тежки преговори, като пращаме тези полицаи, армия и така нататък, палки. Ние пазиме граница. Това е добре. Българин обича да бъде запазен. Но в същото време се пита, добре сега, ама къде е бежанската криза? Къде са те, от които ние се пазиме? Разбирате ли? Те още не са се появили в полна... Тази дилема продължава да се върти в българското обществено съзнание. Това не подменя големия проблем. Това ръководство на агенцията по бежанците, което беше уволнено, между прочим, да. Преди да бъде уволнено, даде няколко интервюта, вероятно, опитвайки се да спаси себе си. Но то даде цифри. То каза, тази година, през януари, влезаха в България примерно 3 пъти повече, нали? Да, бежанци, отколкото. Значи ние поехме такъв и такъв поток. Техните цифри не бяха грешни. И те показаха, че вълната вече е тръгнала. А на къде ще върви вълна, мен ми е сложно да кажа. Ние не случайно казахме, че Балканите са вероятно един регион, в който част от процесите трудно са. Може би ще тръгнат към Албания. Вие видяхте, че албанската армия веднага загради македонската граница. Също. Незабавно е заградено. Вярно е. Решиха да не дадат. Незабавно. Да не дават това. Никакви шансове не им дадоха, че там ще има някаква отстъпка. Тъй като от Албания веднага влизаме в Черна гора и от тук вече в Европа. Отиваме в Италия през Адриатическия коридор. Аз твърда, че лятото е много особен район. Много особено време. Много особен сезон. Вижте, в момента се води битка за туристически потоци. Ако в няколко вестника или в няколко медии аз публикувам информация, че вчера на българското крайбрежие са акостирали лодки с бежанци, вие бихте ли дошли да почивате на това крайбрежие? Не, никой не би отишъл. Така. Говори се, че гърци ще има голям проблем това лято, именно то заради такива новини. Те вече имат този проблем. Сега въпросът е, дали този проблем ще бъде прехвърлен върху България или върху някои други страни. Тъй като, съгласете се, че след атентата в Истанбул, където беше ударена немска група, жертвите са 11 германски граждани. Свалянето на руския самолет ликвидира на 90% организирания туристически присъствие в Турция от страна на Русия.
спалянето на египетския самолет затвори дестинацията Египет. Точно така и сега България остава като една открита дестинация. Значи имаме две дестинации. Едната поемаше 3 милиона и 200 хиляди, другата поемаше 3 милиона и половина. 7 милиона бяха туристи, руските туристи в тези две дестинации. Турция и Египет. Сега те ще си търсят къде ще отидат тези дестинации, се пита задачата. Не, България е една от възможностите при всички положения. България е една от възможностите. Но, примерно, Хърватия е втората. Черна гора обаче е другата. Черна гора. Италия. И така нататък. Тоест, всички в момента са застанали като на старт, като Ивет Лалова, нали? Опрали са така ръчички на стартовата линия и са готови. Да. За съжаление, и това със сигурност ще го наблюдаваме. Точно така. А и да ви попитам, постоянно се говори, постоянно се споменава по новините една фраза, липсата на единна политика на Европа по отношение на бежанската вълна. Какво представлява това като проблем и защо това е проблем, който много често се слага, когато говорим за бежанците? Аз имам едно обяснение, което вероятно е малко сложно за разтваряне като формула, но приемете, че когато една общност е създадена с идеята, че това е единен пазар, вие искате в момента да го направите един на граница. Да. Разбирам. Това е огромното противоречие. Или ще отваряме пазара, или ще правиме границата. Кажете точно какво да правим. Да, това е неразрешимо противоречие към настоящия момент. То е смисловото противоречие. Нали? То е заложено в самата тъкан на отношенията в Европейския съюз. Ние стимулираме производство, ние стимулираме пазар, който, нали, трябва да отваря отделните сегменти в България, в Сърбия и така нататък, в Украина, в Унгария и така нататък. А пък в същото време казваме, че трябва да спираме техните носители. Трябва да ги проверяваме, да ги събуваме. Мен ме събуваха 6 пъти по летищата за 2 дена на Европа. Пак са осложнили процедурите. Няма страшно, не. Но... Да. Казахте, че в началото на нашия разговор, казахте, че всъщност Европейския съюз едва миналата година е осъзнал с изненада, че бежанската вълна идва. Въпросът е при такава неадекватна политика, както си го кажем в един от предишните наши разговори, вие сам казахте, че Европа май върви към самоубийство или се самоубива бавно чрез такава политика. Това не е ли потенциална опасност пък във всички страни от Европа да дойдат на власт хора, които по съвсем друг начин се представят световните процеси? Дали някои ги наричат крайно десни, аз вече не знам дали да ги определяме така, но да кажем крайни радикали. Европа предстои да дойдат на власт хора, които ще направят една преоценка поне на 20 годишен исторически период. Аз не казвам, че тя ще е крайна оценка, но такава преоценка ще има. По една много проста причина. Нали? Тъй като обществото се усеща заплашено, заплахата е реална, тя е формулирана. Второ, финансовите условия, които се поставят от тази миграция, са доста тежки. Вчера се опитах така да се пошегувам с приятели. 1,8 милиарда са обещания на Африка, 700 милиона на Гърция, 3 милиарда на Турция. Щедро пръскате ли Европа? Утре някой друг ще изплаче, нали? И ние ще продължаваме. Бюджета не е безкраен. Тези разходи ще бъдат за сметка на най-бедните, на нуждаещите се източноевропейци. Гарантирам ви това. Те няма да бъдат взети от Германия. Източна Европа пак ще плати цената на... Източна Европа ще плати цената на това нещо. Значи тя ще плати политическата цена, тя ще плати финансовата цена, тя ще плати демографската цена, тя ще плати даже, ако искате, и културно-етническата. Тогава. Да. Значи,
разликата между севера и юга, изведнъж, не просто не се затваря, но тя се отваря. Почва се взема като бездна. Благодаря ви много за този разговор, господин Маринков. И аз ви благодаря.